Селце с името Свирачи разказва своята съдба. За родолюбеца то всичко значи – родина, род и твърдина. Как искам да започна от начало, когато тук дошли дедите нашите и в селото бъде ми разцъфтяло пред вечните закани на апашите. Сгушено в най-югоизточните части на Родопите, между равнината и планината, ще откриете китното селце Свирачи, което се намира на 3 км от българо-гръцката граница, община Ивайловград. Този край пази забележително културно наследство от времето на траките. Тук ще откриете богато историческо наследство, чиста природа, добри хора, интересни автентични традиции, топло гостоприемство и вкусни традиционни госби. Близост до село Свирачи се намира антична вила Армира, археологическата перла не само на община Ивайловград, а на цяла България. Източно от селото се намира голямата могила, която е античен некропол на собствениците на древно поземлено владение и отстои само на 1 километър от римската вила. Църквата в селото е построена през 1859 година. Тя е известна с чудотворната си икона, която веднъж годишно на 15 август се сваля от иконостаса и се държи в ръце предимно от жени. Иконата трепти, бахте определени жени, но причините за това и до ден днешен не са известни. Този обред е пренесен от Мала Азия, а жителите вярват, че иконата ги закриля. Селото има стар параклис Света Параскева, където веднъж годишно на 26 юли се прави курбан за здраве. На източния край на селото през 2015 година е изграден красив малък параклис с дарения от местните жители и от потомци на малазийските българи, живеещи в страната. На края на селото, в ниската му част се достига до дълга скала, известна сред местното население като Дупките. Една от дупките е превърната в бункер и входът й е зазидан с камъни. Мястото е подходящо за излет сред природата, а от скалата се разкрива красива панорамна гледка. Смокинева къща, реновирана в традиционен български стил с басейн и барбекю, ще откриете уют и спокойствие. Край местността Ликаня през месеците май и юни ще откриете царството на орхидеите, които заслепяват със своята красота посетителите. В селото всеки двор ухае на люлеци, смокини и нар, а всяка пролет величае с бадемов бяло-розов цвят. Всеки посетил този земен рай си взема южняшко слънце, кехлибарено уханно грозде и топъл спомен за прекрасен кът. Тук виното е светло и горещо, достойно за любов и за причастие. То вдига болен, смъртник съживява. Тъгите пъди то, а всички песни политат с бели ангелски крила. Уникалният обреден свят от наследени традиции и съхранена от столетия културна идентичност и историческа памет на малазийските българи са част от живота на селото. Населението е предимно българско. До Балканската война селото е населено изключително с турци и гърци. След войната през 1914 година
Това население напуска селото, а на негово място се заселват завърнали се от Мала Азия българи. Настоящите жители на Свирачи са техни потомци. През 1750 година селени от селата Хухла, Камилски дол и Горно селци Ортакьойско се изселват в Мала Азия и образуват чисто българско село Коджабунар, което по-късно се превръща в централно селище в новообразувалата се българска колония в Мала Азия. Селата Чаталтепе, Киллик, Чифлик, Еникьой, Тьойбелен, Аладжабаир, Ташкеси, Орумче и други са част от тази колония. Близо 3 века българските заселници пазят българския дух и традиции, успяват да ги съхранят за идните поколения. Трудолюбивите българи, преселили се в Анадола, създават плодороден рай. Те отглеждат пшеница, ръж, овес, ечемик, царевица, картофи, лук, фасул, зеле и технически култури коноп, анасон, черници. Отглеждали са и копринена буба. Макар и далеч от родината си, българите пазили вярата си. Жаждата за знания и образование у жителите на Коджабунар стават причина за откриването на българско училище в селото през 1874 година. Непоколебима и твърда остава вярата на българите и след упорита църковно-национална борба, те успяват да получат разрешение да градят българска църква в новосъздадената българска колония в Мала Азия. Размириците и терорът над местното население са основната причина за завръщането на българите в родината си. След освобождението на България от турско робство през 1878 година, животът става непоносим за българите. Върлуват разбойнически банди, които ги тормозят и те се принуждават да се завърнат в родината си. През 1914 година 75 семейства се заселват в село Зорназан, по-късно преименувано в село Свирачи. Дали е трудно, вие ми кажете, заробени под турския ерем? Езика, песните през вековете те пазили за българския ден. За онзи ден, когато ще стъпят пак на българска земя, калпаците ще турят на главата, ще заиграят български хора. Паметната история на селото е символ и смисъл за поколения потомци, преживели неимоверните тегоби на бежанци в изгнание, но с достоинство спасили и пренесли родови корени, свързани с вековни културни ценности, а село Свирачи е земя на връзка с опазеното от векове културно наследство. Този свят е жив въглен за историята и крайъгълен камък за културата на малкото гранично село, което през 2014 година официално чества 100-годишния си юбилей от завръщането от Мала Азия.
Завръщайки се в родината си, всяко българско семейство създава свой поминък и се насочва към животновъдство, отглеждане на пшеница, лозя, тютюн, царевица и други. Занаятите от Мала Азия стават част от поминъка на българина. Аз ще ви покажа днес какво са правили едно време нашите баби и майки, какво са показвали на нас. Едно време не е имало магазини да се купуват кукли, сувенири и такива неща. Затова са правили кукли от парцали и от царевична шума. Това е обелките от царевицата. Също ние ще изработваме това нещо, което се казва подложка. Може да се ползва за слагане на горещи съдове, когато се предлага ястието, а може да се ползва и за възглавници. Едно време, когато ергените са отивали при момите им предлагали така сахарчето, да могат да седнат ергените. Свираченци са прочути изкусните традиционни гозби: зелник подвръшник, клин, пиле с булгур, домашна бърканица, масло, лютеница, козе сирене и други. Сега ще ви покажем как се приготвя свираченски зелник. Продуктите, които са необходими за зелника, е брашно, зеле, маруля с панир, тестото е готово, от него оформяме топки. От тези топки разточваме кори. Листата вече сме приготвили. Сега намазваме тавичката с мас. Пак листо. И така свираченския зелник е готов. Нашия зелник вече е готов. И ето в този вид представлява. Една от традиционните ястия на село Свирачи, това е приготвянето на домашно пиле с булгур. Начинът, по който става приготвянето, е първо запържваме домашно масло. Слагаме маслото в гювеча, нарязваме наситно една главичка лук. Ако маслото е по-малко, добавяме и малко олио. Към това слагаме и
домашното пиле. Запържваме хубаво месото. Към него слагаме малко риган. И когато вече месото е запържено, прибавиме малко червен пипер. След като запържиме месото и лука, прибавиме водата, за да може месото да бъде оварено. Оставиме месото да се свари и изчакваме. Когато видим, че месото вече е оварено, след това прибавяме и булгура. Пилето с булгура, който приготвихме, това е манджата, която ние сме наследили от нашите деди, дошли от Мала Азия през 914 година и която на всяка една сватба те са приготвили само такава манджа. През 1914 година родолюбиви българи откриват училище за своите деца, което се намира до църквата, а през 1934 година е построена сградата на новото училище, след което се създава и детска градина в сградата на училището. През 1950 година се поставя началото на библиотечното дело. Дарени са около 100 тома книги, които се съхраняват в къщите на Атанас Желязков и Георги Русев. През 1944 година с инициативата на будни и интелигентни жители на селото отваря врати читалище Нов живот. И днес читалището в селото си остава стожер на българските традиции. Ревниво се пазят, съхраняват, издирват и възстановяват българските обичаи, традиции и песни, пренесени през вековете. Издирват се таланти от различни възрасти. Колко трябваше мъкне на кравата? Дай бе. Мама, много години си живееш, къде си отиде? Айде, Господ ни дава, мама, айде. Айде, децата хамкаха, пяхме, играхме, дойде време веки да се прощаваме. Айде, мале, кой има нещо прощавай. Айде, простям да ти байка. Да те простям. Заповедни е стар обичай, пренесен от нашите деди от Мала Азия. Празнували са го 40 дена преди Великден. Обичай, който е основните моменти на заговезните, това са хората на Мигданя,
вечерта всички са се събирали в къщите и децата са сядали. Другия момент, това е хамкането с яйцата и с халвата, запалването на конеца, запалвали са конеца, за да видят коя баба, наричали са най-старата баба, да видим дали тя ще живее много. И така всички са се събирали в къщата, идвали са кумицата и кумеца, за да могат да искат прошка от старите калмана и калтата. Добро, добро, хубава, добро, съдила, добра край. Замеците, които са влизали по къщите, обхождали са всички къщи в селото, за да могат да прогонят злите сили и да пожелаят така здраве на хората. Баб Маро, ти сега си най-старата, кога бяхте млад, как ти празнувахте срещащите за бялките? Като играехме на хород, отиваме, свикаме всяко една, хайде да направим катената пита, да кладеме супата, да вари всичките членове от ранто в хород, да кладеме маничата, ще дойде кумицата, ще вино, ще ракия, носика. И кокошка и тия донесем, кокошката и нашата, кокошка и тяната, кокошка калаваме на софрата, така на санята, не на маса, на санята. Костила не ми стали, и ми сталя. Като са много хора, костила не ми стали, и от край до край. Всички сядат, всички. Ще хапнат чепинец, сетенка ще играят. Само вечер. Само вечер. Сетенка се прощават. Хайде прощавали, сетенка се прощава. Хайде тия комисията ще айде калмана да се прощаване, айде комисията да се прощаване. Да се гнезда извият, казаха Лазаре, мома хубава. Тук ми казаха Лазаре, мома хубава. Мома хубава, Лазаре, мома ги издава. Мома хубава, Лазаре, мома ги издава. Излезем на лято да се гора разлисти. Димитър го дал на Свети Архангел, Свети Архангел на Свети Никола, Свети Никола на Свети Иван, Свети Иван на Свети Атанас, Свети Атанас на Свети Георги, Свети Георги на Свети го изкарал на ляте, на проляте, на зелена трева, лясно мляко, млади ягънчета. Речете, момци, амин! Амин! Колко звязди има на небето, толкова здраве в тая къща. На Имане, на Стопанин, на Чеда и Пречеда. Речете, момци, амин! Амин! Дали ти е пределено или ти е примясено? Отговаря бакла овца, ой тебе чорбаджике, нито ми е пределено, нито ми е примясено. Обичаи като сирни заговезни, лазаруване, пеперуда, бъдни вечер, коледуване се представят не само на сцена, но те са традиционни празници на селото във всеки дом с участието на деца и възрастни. За автентичен фолклор към Народно читалище Пробуда 1914, град Ивайловград, клон Свирачи, е създадена през 1960 година. Първият ръководител на групата е Костадин Ташков, а групата се състои от 55 жени. Песните, които са изпълнявали, са били обработен фолклор. В 1970 година групата е преименувана като женска група за автентичен фолклор. Песните, които се изпълняват, са песни, пренесени от дедите ни от Мала Азия. Те се изпълняват с отпявани и запявани. През всичките тези години ръководители на групата са Костадин Ташков, Лиляна Шопова, Златка Краматикова, Здравка Кинева и Тянка Пехливанова. Многобройни са участията на групата
както на мероприятия, организирани от Народно читалище Пробуда град Ивайловград, така и мероприятия, организирани от общината, участие на национално ниво и в чужбина. За тези си участия жените са носители на златни и сребърни медали. И до ден днешен ние продължаваме да съхраняваме бита, традициите, културата, обичаите на предците ни от Мала Азия, които предаваме на по-младото поколение. И днес потомците им техни, поклон им правим до земи. Помни е нашето послание за бъдещите идни дни. Дано богатството, което пренесено през векове до тук, децата ни с любов да пазят и предадат на следващия внук.